Здравейте! Казвам се Атанас Цветанов и в следващите минути ще ви запозная с новите възможности на модула Контакти в Slate Assistant. Филтърът за търсене в лявата част на екрана е преработен и в момента имаме възможност да търсим докато пишем. Ще потърсим контакт на лице с име Иван. В списъка веднага се показват само контактите, отговарящи на търсения критерий. Може допълнително да стесним търсенето с допълнителното име Иванов. Допълнително може да търсим и по множество критерии за вид и статус на контакта. Например, при търсене на контакти със статус потенциален, в списъкът остават само резултати, отговарящи на въведените в филтъра имена и статус. Бутоните за добавяне и редакция вече са разположени непосредствено над филтъра. Добавянето на нов контакт става чрез бутона добавяне, а отварянето на съществуващ контакт, освен с бутона редакция, може да стане чрез двойно кликане с мишката върху избрания контакт.